Нов център по интервенционална рентгенология бе открит в университетска многопрофилна болница Света Марина Варна от министъра на здравеопазването Кирил Ананиев и министъра на образованието и науката Красимир Вълчев. Центърът е реализиран за по-малко от година, откакто правителството взе решение правата за управление на Варненската университетска многопрофилна болница Света Марина да бъдат възложени на Медицински университет Варна. Днес сте свидетели на реализиране на поредния етап от стратегическото развитие на болницата и на Медицинския университет. Разкрива се една изключително модерна ангиографска лаборатория, която ще спаси живота на много хора, която ще бъде база за обучение на бъдещите медици. Затова искам още веднъж да благодаря на министрите, на правителството на Република България за това доверие. Присъствието на ръководството на болницата и университета, на областния управител на Варна Стоян Пасев и кмета на града Иван Портних, лекари и служители на лечебното заведение и пред медиите, новият ангиографски център бе открит с тържествен водосвет, отслужен от негово високо преосвещенство варненският и великопреславски митрополит Йоан. Лентата прерязаха министър Ананиев, министър Вълчев и кмета Иван Портних. Първият случай, в който болница е с принципал държавно висше училище, е успешен модел тук във Варна, каза министър Вълчев по време на пресконференция, организирана след откриването на центъра. Не мога да кажа, че за всички болници и висши училища това би било успешен модел, но тук поздравявам сегашното и бившите ръководства, както на държавното висше училище, така и на болницата за доброто стратегическо и финансово управление на двете институции, което е довело до подобряване на качество както на образованието, така и на здравните услуги. И в този смисъл има всички предпоставки това да бъде успешен модел. Високотехнологичният център е разположен на първия етаж на болницата в оборудвана с анестезиологична апаратура зала с възможности за работа на мултифункционален екип и е от ключово значение не само за лечението на пациентите от Североизточна България, но и за качественото и модерно обучение на студенти, специализанти и докторанти. В него ще се извършват съдови и несъдови интервенции при спешни състояния, като остър исхемичен мозъчен инсулт, аневризми на мозъчните съдове и аортата, както и на високо специализирани интервенции в сферата на онкологията.